легенди. Днеска започваме влога от магазина, тъй като забрави да започна влога вкъщи. И днеска ще си татуирам целия гръб. Но преди да си татуирам целия гръб, искам отида да тренирам, тъй като ми отложиха, че са така или иначе с 2 часа. Защото на матката тръбата вкъщи се е спукала и чака водопровод да я оправи. Което е супер за мен, защото планирах днеска да не тренирам, за да се татуирам. Защото вчера излизах навън и исках да се наспя малко. И съм в магазин и си към окей, знаеш какво? Искам да хапна нещо. Ми се яде мюсли. Мюсли с кисело мляко и протеин. И виждам тук, нали, по принцип, че взимам Cookie Crisp. Това ми е най-любимото мюсли. Cookie Crisp, смятам, че е най-доброто мюсли. Обаче, тук има Pokemon мюсли. И то е супер оверпрайс, защото това са американските. Мисля, това са от Америка и някакви работи. Но и струва 21 лева. Ти луд си, брат, 21 лева. Обаче, вижте колко вкусно изглежда. О май гад. И отзад има Evolution Confusions. Какво за бога е това? О, това са всичките стартери от различни покемони. Смисъл, че това е от Johto. Това е от игрите Emerald, Ruby и Sapphire. Смисъл, аз защото съм много голям покемон фен. Аз съм огромен покемон фен. Покемон е един от най-любимите франчайзи. Обаче, о май гад. Това нещо има на 39 грама, 34 грама въглехидрати и от които има 12 грама захар, което не е много готино. Това е много лошо, брат. В сравнение с Cookie Crisp, което на 30 грама има 23 грама въглехидрати и само 6 грама захари, онова там е горе-долу двойно повече захар, което е... Брат, в Америка всичко е с повече захар, брат. Колкото и вкусно да изглежда, колкото искам да го опитам. Имам чувство, че просто не си заслужава 22 лева за мюсли, брат. Ама се пробва нещо ново. Сега ще ви покажа каква почти здравословна закуска ще си забъркам, освен само трябва да си мръдна кафенцето тук в дясно. Имаме 400 грама верея, кисело мляко. By the way, аз бях на 2600 калории до вчера. Обаче, след като прецених, че в Тайланд няма как да кътвам, осъзнах, че ще мейнгейнвам. И си калкулирах, че в момента трябва да съм на 3390 калории, което автоматично означава, че мога да ям повече. Аз съм терец, аз обичам да ям. И просто осъзнах, че няма как да се мъча аз да отслабвам и да кътвам в Тайланд. По-добре да съм на малко по-висок калории, и я тренирам малко повече за сила през зимата. И заедно с Антон, той си пауърлифтва така или не, че вчера дигна 160 от 160 тяга, by the way. Доста впечатляващ. Мене максимум е 130. Антон за една година, той започна да тренира с мен за първи път фитнес. Толкова много му хареса фитнеса като спорт, що печага направо не спря. И аз съм много впечатлен от това. В Тайланд заедно ще тренираме за сила, защото така или не, че сме заедно. 3300 калории да видим този зимен период как ще бъде. Та, 400 грама имаме верея кисело мляко. Ще сложим така. Пиши, че дневната доза мюсли е 30 грама, обаче 30 грама не ми се струва достатъчно. Може би са бая. Сега като замислиш 30 грама, когато си правиш, нали, такава храна, може би е достатъчно. Уоу, окей, 30 грама. Кипваме го simple. Имаме круша. Крушата ми е любим плод, by the way. Аз съм бил в Тайланд веднъж с майка ми, когато съм бил на 10-12. И това, което си спомням, е, че в Тайланд има плодове, които в Европа не съществуват. И ми е много интересно, първо, как ще ги изчисляваме по калории, защото не знам дали ги има в MyFitnessPal. Второ, нямам търпение да пробвам неща, които не съм пробвал все още. Помня, че в Тайланд бяха толкова вкусни плодовете, защото там се е такава държава, където... Абе, просто са много натурални нещата. И просто нямам търпение. Остават по-малко от 5... О май гад, остават по-малко от 5 дни! Дем. Всъщност остават точно 5 дни. Чакай, не по-малко от 5 дни, остават точно 5 дни. В момента сме 10 септември, да, остават 5 дни. Знаете ли кое също остава, by the way? Този месец, септември месец, остава се още възможността, в която вие може да се възползвате от началният бонус на Бетанов, който вие, ако направите депозит, кликнете долу в описанието, получавате до 1200 лева и 120 безплатни завъртания. Офертата е готина, ако не сте се възползвали, може да се възползвате от линка долу в описанието.
Не се знае дали тази оферта ще стои след септември, но до края на септември все още важи. За сега хапването изглежда доста вкусно, така изглежда преди да добавя протеинът, както и ядките. Тъй като все пак трябва да имаме някакви мазнини, ще сложа 20 грама ядки. Чай добре, не, не, беше на 2,3, аз ще спомням. Този кантар е на повече от 20 години, на майка ми е от преди аз да се родя. Или от как съм бил на малко години. Малко години, окей, това няма стане така. Окей. 20 грама ядки. Защото ако няма мазнини, нямаме ерекция. Легенди, когато кътвате, трябва да знаете, че не трябва да кътвате прекалено много мазнини, защото мазнините ви влияят за либидото и желанието да живеете и да правите секс като цяло тъна. Окей, 20 грама. Оп. И две дози от най-добрия протеин, който може да съществува, този на Proof Nutrition. Както знаете, аз партнирам с Proof Nutrition, така че ако желаете да подкрепите канала и да подкрепите вашият начин на живот, може да вземете протеини от линка долу в описанието и да използвате промокод DIN10, който ви спестява 10% от цялата цена. Имат протеини, витамини, креатин, имат L-цитрулин и всякакви добавки, които са scientifically proven, scientifically based качество. Много е добро. Действайте. И е много вкусно, бабе. Просто е много... Това е най-вкусният протеин, който съм пробвал. Сега, това го разбъркваме като заприлича на някакво кремче, тъй като отначало не е толкова, нали, воднисто, но като се разбърка хубаво и става... Човек става като някакво мюсли. Не мюсли, а по-скоро някакъв крем, който ако се го сложите в хладилника, се втвърдява. Нали, не се втвърдява, но става много по-гъст. И много е приятно за ядене. И така като смести протеина с киселото мляко и всичко, което е вътре, нищо не знаете какво е и все едно всяка хапка ви е мистери хапка. И е толкова вкусно, човек! Буквално толкова е лесно и вкусно да ядеш полезни неща, защото това е по-вкусно от половината неща, като може да вземете шоколад. Много е добро. Закуската ни е 800 калории и може да видите тук всичките неща колко калории са и е толкова добра и балансирана, че не е истина. Имаме 70 грама протеин, 70 грама въглехидрати и 25 грама мазнини. Това ще бъде перфектният pre-workout meal и храна за събуждане. Айде сега малко физик апдейт, да видим първи ден, така е втори ден след като съм на над 2600 калории, на 3300. Вчера реално съм дори малко по-вече, защото бях навън и ядох суши и някакви такива работи, но взето доволно. Ох. Много ми се иска да стана малко по-здрав. Защото сега съм кътнал и просто виждам някакви много слаби части от тялото ми. Искам малко да подобра, малко да уголема. By the way, легенди, това са най-добрите вафли, които може някога да си вземете да ядете с протеин и нямат нито добавена захар. Смисля, че имат 35 грама въглехидрати, 1 грам от тях са захар на 100 грама. iPhone 40 грама една вафла, пак е под 1 грам захар. Това е гениално. Много е добро. Препоръчвам си му. Хапвам една вафла и съм готов да пръсна на гърдите, батко. Yes. От фитнес и скъпах се все пак, за да не миришеме и да не сме потни и плепкави. За обича в момента, като съм малко потен, така не, мокър, съм леко, защото още не съм изсъхнал. И сме готови, ако имаме татуираме! Няма да си показвам задната част на тялото, защото излезеше прекалено с... Татуираме се, татуираме целият гръб. Да, целият гръб да си го татуираме. И тъй като ще бъде много дълга сесия, съм решил да се облека удобно, приятно и готино. И да си взема повече неща. Ще си взема лаптопа, задължително ще взема лаптопа, за да гледам нещо, докато ме татуират. И ще си взема тази джаджа на PlayStation Backbone, което ти превръща iPhone-ът в портативен PlayStation, което е само за iPhone и е много яко. На PlayStation, е. Нарича се Backbone, струва $100, взех си го от Amazon преди някакво време. Буквално си слагаш телефон и ти прави телефона на джойстик и ти дава да играеш мобилни игри с джойстик.
който автоматично те прави много по-добър от всички останали. Е много гениално. Отделно може да ти я прави iPhone, така че ако имаш интернет да играеш игри за PlayStation 4 и PlayStation 5 през интернет, което е гениално, това е много лудо. И това е идеята на Sony, да убие, нали, Switch. И ти позволява да играеш неща през Nvidia Play Now, което също е много яко. Вижте го, няма го в България, но се нарича Backbone за iPhone. Просто чекнете го, много е добро. Ще си взема няколко неща. Ще си взема полароидната камера, за да направя спомен от това нещо. Както знаете, аз в момента правя колекция от полароидни спомени. Не като на Джейк Пол. Логан Пол, той прави най-добрите възможни кадри. Аз правя просто спомени. Мисля, че просто си правя спомени. Искам да видя как ще ми се промени живота след една година. От 27 август 2022 до 27 август 2023 година. Ще си взема тази камера. Аз имам две такива. Както и този албум, който е с снимките, които няма да ви показвам сега. Ще ви покажа като ги запълним. Ще е много яко. И 100% няма да бъда по дънки, поради факта, че ако съм с дънки, ще умра от джея. И точно днес ми дойде нов Анцо Готалица Фрейзър от новата им колекция Анцози, дънки и неща, което е гениално. Вижте колко як цвят е това, брат. Бах ти, якият цвят. Ще ти покажа как изглежда. Добре, бе, аз съм супер висок и за да покажа някакви дънки, трябва да отида на майната си. Но вижте как яко изглежда, брат. Много е готино. Значи, какво ще се кача на стол? Аз съм на стол. Добре. Гледайте как изглежда. Страхотно е. Много е приятно, удобно, луз, долу е тясно и е супер приятно за носене. Това е от новата колекция Anthos in Alistair Fraser, така че ако желаете вземете бахти яки Anthos, който може да го носите навънка, вътре във фитнеса и не само, може да го направите с промокод DIN10 и е 10% от цялото намаление. Има и горище към този Anthos, който е този свичър и е бахти яки свичър. Нека видим, ах, той как изглежда. Изглежда много доуп, изглежда мега доуп. Има и като цяло, има много неща от новата им колекция, които много ме кефат, особено една блуза, която сега обаче няма да обличам, тъй като просто ме мързи, но искам само да ви я покажа. Тя е блуза с дълъг ръкав, това е отпред и отзад с бахти якия череп. Цяло е мега диво, мега яко е точно за сезона, така че ако някой иска да се почерпи за първия учебен ден или за първия от студентски ден или като цяло просто се почерпи с бахти якия дрехи, може да направи с промокод DIN10 за спести 10% и да помогне на канала, като си ги използва промокода. Да, тръгваме. Време е, нямам търпение. Yes. Много обичам се татуирам се, затова ми е най-любимото нещо, тъй като запечатвам някакви спомени, които най-вероятно няма да забравя или емоции, които няма да забравя. Това за мен са голямо изкуство. Много ме кефи. Тъй като казах, че искам да се обичам, а удобно си взех тениска от моя мъж, те са мега меки, готини и удобни. И честно казвам, изглеждат много добре. Това е една от първите тенски от първия дроп и още не е мръднала човек. Не е мръднала изобщо. Супер cool. A fucking legend. И като комбинирам с новия кръст от iStyle Cuban Link-а, с новите пръстени, цяло и това изглежда като много готин, някакъв casual fit за събота. Легенди, пристигнах в тату студиото в момента. Това е Деси, да ви запозная. Деси ми направи тази част на ръката, която още е хилова. И днес ще ми прави целия гръб. Ето това нещо, което не мога да го зумна. Да, докъдето стигнем, защото днес трябваше да започнем да статуираме преди 3 часа буквално. В момента е 2:24, трябваше 11:30. Не го направихме. Но което за мен е окей, защото има възможност да тренирам днес, вместо после 2 дни да не тренирам, което е 10 от 10. Тогава с Деси ще оскверним гърба ми и цялото това нещо ще бъде татуирано цялото около татуите, които вече имам, което тя го измисли перфектно, така че да се комбинират. Деси прави целия дизайн, така че тя е артиста на цялото това нещо, така че тя ще е виновна, ако не издържа добре. Да, ще видим процес, как ще издържа, но гръб горе-долу е файн. Аз съм чувал, че гръб не боли толкова много, защото имаш много мускул и мускула взима вибрациите. Ти, какво си чува? Само на гръб някъде го казвам, но всякъде друга ден. Не мисля, че нещо има кое да бие врата, така че I'm over that. Времето дойде, хапнахме с Деси и сега ще лепиме стенсилите по гърба ми. Започвайки от врата с метатроновия куб, който само за вие как изглежда, ще използваме този размер. Но да, това в момента изглежда криво, но няма да изглежда така, просто защото трябва ще видим. Да, метатроновия куб. Няма търпение. Легенди, искам да видите процеса на работене по дизайна, тъй като трябва по-отделно да слагаме абсолютно всичките неща по гърба ми, но това е част от дизайна, изглежда супер fucking dope. И пръстите, които носиш, супер fucking dope, те са от новата колекция на iStyle.
лепнахме втората част от стенсила и изглежда перфектно, освен че окото в средата е леко криво и него трябва да го изтрием, за да го залепим отново, но за сега изглежда fucking amazing. So, това е, wow, това е много яко. Справиш ли се отзад? Да. Сложихме и другата част на стенсилът и осъзнахме, че може би само 50% от целия гръб ще успеем да направим днес, тъй като се бавиме с времето, тъй като просто така се получи. И по-добре, както тя казва, да имаме нещо готово, което изглежда добре, отколкото да се опитаме да претупаме целия гръб за няколко часа, което няма как да стане. Та явно ще го правим на два пъти. За сега също изглежда мега доп, чакаме да засъхне и почваме да правиме. Дори наполовина дизайнът изглежда мега слик. Това, което има петно, не се притеснявайте, няма да изглежда така, просто се размаза самия стенсил, но Деси е про и няма да позволи нищо да се случи. Ти искаш, не искаш, тя кожата сишава самата кожа, защото е супер. Искам само да видите какво голямо ще доведено петно имам на главата, защото си копирам главата на ръцете, защото татуираме. Я чай малко. Не, ти няма как да покажеш. Така, легенди, вижте, вярно се сближате. Това е протекция в момента. Много е мръсно. Много е мръсно. Да. Нищо така изглежда татуировка процес. Мръсно е, после изглежда много чисто. Готови сме с това на врата. Трябва, нали? Не знам дали се вижда нещо, я чакай. Се вижда нещо, вижте тук е тимворк. На къде да соча? На правилното място си, почти, горе-долу, да. Малко към мен, т.е. е така. Да, вижда се. Чистиме го в момента. И това е първата част от татуто, което е готов. И да! Врата болих и беше много неудобно, защото трябваше да се опирам полуседнал и легнал с началото си, за да може да ми бъде опърната кожа. Да, татуировките на врата винаги са трики. Супер на рандом, Антон, доктор. Който съм ето? Аз бях с калцуни вътре, излязох навънка, бях си до магазина с калцуните и те са мръсни и са нацапали. Вътре... Сори. Та, Антон дойде. Yes, той трябваше да дойде докато ме татуират, обаче аз ходи до магазина и се срещахме, беше много рандом. И нямам търпение да се видя после врата, защото реално той ще ми направи кадрите, които вие ще гледате евентуално на рилче и в това видео, защото иначе е много трудно. И трябва да се прекъсва работа 15 пъти, за да сменям камерата едно от кола. И така, брат, след 5 дни заминаваме за Тайланд. Копелев, след 5 дни заминаваме за Тайланд. Супер яко, брат! Няма търпение. Аре, края мога да легна и да си стоя, тук си изобщо нещо не ми е удобно. Опа! Добре, щом ще започнем от цифрите, Гуд. Ай, ще трябва да се по-бързиш и ги отметнеш. Ready? Yeah. Не пусва да заспия с събуда с татушто. Ще е толкова по-приятно. Пробваме. Знаеш какво? Се тетуираха врата от начало. Бях заспал и дори съм бил хъркал. Защото Ванеса ми хвана просто главата в краката и почна да тетуира. И дойде някаква матка да гледа и почна говори супер висок и аз се боих от това. Много лен. Да. Но честно казано много добре. Почти нищо не усещам. Сега съм доволен. Сеген ти хари. Абе, Антоне, знаеш какво? Искаше да говориш малко по-малко, защото не отдишиш като говориш. Добре. И си мръдаш целия гръб. Няма проблем. И официално сме готови с половината татуировка, която е... Сериозно нищо не мога да снимам в момента. Сега ще кажа, може ли се вече ставам? Ами, какво искаш да тиш? Добре, айде ще изчистиш малко. 400 IQ и да гледайте сега какво става. Бам, бам. И сега това го дигаме, за да видите какво става. Би ли видя дали се вижда нещо на екрана? Вижда се, by the way, нацели го някакво. Нацелих ли го? Легенди, аз съм легенда. Видите ли какво става? Може би малко надолу, ако го наклониш, ме и така се. Така? Да. Легендите виждат first hand. Аз не виждам какво е. А то това ми е на гърба. Това е тази, който сигурно най-малко ще го виждам някога. Но просто исках да си направя гърба, защото някакси
Не може всичко да ми е отпред. Трябва малко и отзад. Трябва да имам баланс. За... Като за влога. Деси тук ще каза нещо много добро. Вика, всеки мъж се опитва това да го обясни на жените и на никой не му се получава. Еми, такова е. Не знам. Жени, трябва да имам баланс. Четва жени не гледат този блок. Легенди! Ние сме една мъжка армия. Няма жени в канала. Съм много малко. Има, знаеш ли, мен е 70% мъже. Което е много яко. Защото си правим мъжко съдържание, легендарното мъжко съдържание. Не знаеш да към кой да се насочиш неща. Знам, мъжете са най-готи. Това са твоите хора. А така, моите хора. Хай изглежда самото нещо, аз не го виждам, но ще се опитам да го видя тук. О, ес, ес, това е толкова яко, брат! Не искам да видите тази кружка как бавно умира и това са и последните heartbeats. Буквално в момента и бие сърцето и се надява да работи, обаче нещо не се получава. Деси не иска да говори, аз съм разочарован. Значи направихме иероглиф току-що и остава само скарабея и сме готови с тази сесия. Окото в средата ще го скипнем, защото става много късно. Готови сме! Най-накрая! Брат, 9.35 е! Това е супер дълго време! Ние сме тук от 2.30. Сме ядохме. Говорихме си. Втахме се. Да. Но поне нещата, които направихме са топ ноч. Поне... Не. Нямам търпение да ви покажа в момента това, което прави Деси. Е... Да чисти. Чисти ме. Да, в смисъл прави това, което всяка ръжа трябва да прави. Трябваше да го кажа. Татуирам пишка другия път. И то на гърба не мога да разбера какво е. Да ти кажа, няма как знаеш. И се много ще покажа. Всяка, какво? Пролен за плодородие фараона трябва да свърши в Нил. Еее, страхотна информация. Нали си виждал тази египетска статуя с гигантския пенис? Да. Еми това. Фараона се празни в Нил всяка пролет за плодородие. First hand information от Тургет. Ох, много яко. В Египет. Ето откъде не трябва. Да, дали има... хората още го правят? Разбира се, че... Но всъщност откъде сме? Да, представяш се. Какво викаш къде, какво има как? Че има малко лепило. Лепило? Да, от това. А, от това, което падихме на врата. А, така. Окей. Okay. Няма да ти го тръпам същото и да го тръпам то без вода и секунда става. Окей. Много ми боли гърба. Нормално. Нормално. Браво, че го издържа. Еми няма как да го оставим. Прекалено е симетрично, за да бъде свър... за да не бъде направено. Абсолютно. Не направихме окото, но... И до него ще стигне. И до него ще стигне. Маля ли? Значи зараства, ако има някъде някакви посури, ще ги забележим. Много ясно. Защото в момента не съм сигурна, че съм в кондиция да ги видя. О, не, аз не съм в кондиция да ги видиш. Повярвай ми, не съм в кондиция да бъдат видяни от тебе. В смисъл и да ги видя, да. Да. Така, стани сега да опаковаме. Първо придам опаковаща, да покажеш на легендите. Само махни тази лампа от гърба. Йес. Легенди. Ще видите тато се преди аз го видя. В момента го снимаме за втори път, тъй като случайно просто в първото видео спря в средата. Но това е тапса. Аз все още не съм го видял цяло, вие го виждате първи. И често казвам, съм убеден, че е много як, защото се видях в огледалото след това. Но Деси е свършила бах яката работа. Това беше тапса, за който цял ден се измъчвах. И това е реално една трета от целият тапса. Нямам търпение да ви покажа. Другата част, когато го направим, който ще бъде след Тайланд. Най-вероятно. В смисъл не най-вероятно, да, след Тайланд ще бъде. Всичко от този влог, това беше journey към първата част от целия ми гръб. Да, деянката се получи и повече се запълва от татуировки и честно казвам много се кефя, тъй като аз много се кефя на татуировки. За мен това е много готино изкуство и просто няма... О! О! Ето така мога да си видя... Looks good, looks good! Да, надявам се този влог да ви хареса и... Ще се видим отново следващия път. Оставете ни лайк, абонирайте за канала. Ще остава на Деси Инстаграм отдолу, така че ако желаете да се татуирате и сте от София. Това не е платена реклама, просто Деси има добри умения. Той ми плаща на мен. Да, аз си плащам. Мисля, аз плащам на Деси, така че да, не е платена реклама от нея на мен. Аз си плащам.
Това е 10. Както казах, долу в описанието.